Истина или лъжа? Вашият човек е казал нещо. Нека да видим какво твърди. Не съм засегната. Хайде да видим. Помислете, визуализирайте вашия човек и да видим дали е истина или лъжа. Не съм засегната. Може би е нещо, което сте казали, може би е нещо, което сте направили, може би е нещо, което сте пуснали в социалните мрежи. Това няма никакво значение, защото тук днес ще разберем истина или лъжа е това твърдение. Не съм засегната. Да, ама друг път. Всъщност бих казала, че е доста засегнат или засегната. И то по-скоро заради огледалото, което сте му обърнали. Да поясня, това е лъжа. Така. Сякаш вие по някакъв начин сте успели да обърнете огледалото към него или нея. Т.е. да се държите по начина, по който този човек се е държал към вас. Колкото и да ви е било трудно, в дадената ситуация вие сте отвърнали подобаващо. Точно както той или тя е направил. Или направила. Реално зад гърба ви тук има някакъв товар, има някакви отговорности, които имате. Зад неговия е проблемът на неизказаните чувства, на това, което не ви е казал конкретно, че изпитва този човек. И сякаш е страхът от това да се изправи пред тях. Сякаш е имало момент на споделяне на повече сериозност от негова или нейна страна към вас, но след това нещо се е променило, влезли сте в един нов етап, в който конфликтите между вас са станали повече от нормална комуникация. Започнал е доста да контролира ситуацията и да се променя този човек обаче. Колкото и да не го показва, тук всъщност е доста засегнат. Защото никак не му е харесало вашето поведение към него или нея. Не му е харесало да вижда себе си през вашите очи. Хайде да видим тогава какво ще направи, след като не му харесва това. Или не й харесва. След като се чувства засегнат, какво ще направи? Докато вие продължавате да му обръщате огледалото и реално да му показвате неговото или нейното поведение, този човек ще се опитва да вземе контрола в свои ръце и да промени нещата в своя полза. Само че нараненият и предаденият ще бъде той или тя и ще бъде поставен в висящо положение. Сякаш ще се наложи да погледне и другата гледна точка. Ще има опит за превземане на ситуацията, за властване над нея, за контрол. Но
Сякаш доста е объркал този човек, защото това, което виждам тук е, че вие ще се занимавате с вашите си дела, ще се грижите доста за хората около вас, ще им помагате, ще им подавате ръка. Тоест, единственото поведение и промяна ще бъдат насочени изцяло към него или нея, докато към останалите хора вие ще се държите грижовно, ще се държите добре и бих казала дори повече от добре, което ще забележи този човек и ще влезе в енергия на рицар на жезлите. Сякаш докато ви наблюдава тук в тази суматоха, обществени места или социални мрежи, ще види, че с другите комуникирате доста приветливо, доста спокойно, загрижено, докато с него нея има студ, дистанция, хлад, граници. И естествено, тук влиза в енергия на рицар на жезлите, ще се поддаде на импулса си и ще ви направи някакво предложение, за което дори не си е мислил и изобщо не е планирал. Нещо изведнъж, което ще бъде казано импулсивно. А как ще се развие ситуацията? При всеки ще бъде различно. Хайде да видим какво иска да ви каже този човек. Я да видим. Не лайквам, но гледам всичко. Да, виждам те във всеки човек, но никой не е ти. Не, няма да ме забравиш никога. Да, чувам те дори когато мълчиш. Да, мисля за теб всеки ден. Да, знам, че следиш всичко, което правя. И последна. Да, представям си как те целувам. Това са посланията от този човек. А това беше истина или лъжа. До скоро!